че е време роднините да се върнат. Някъде в Пакистан има едно племе, племето на хунзите, които са хора изцяло приличащи на днешните македонци. И че тяхният лидер желая да се върне и да види майката родина. Скопие беше обкичено като все едно, че пристига някаква световна личност. Цялото държавно ръководство бе строено на аерогарата, червени килими, държавни коли и бяха посрещнати принцът и принцесата, които пристигат от далечен Пакистан, втората родина, така да се каже, на македонския народ. Од Александар наваму го чуваме аманетот во нашата душа и срце. Добро дојдовте дома.